приятели, това е първото видео вкъщи, откакто Ари е тук. Той е голям капазанин. Много е добричък, много е галёвен, но примерно така да го държа на ръцете като плюшена играчка, знаете, че няма как се случи, защото той е британец. А британците са доста специфични от към така толериране на техния аристократизъм. И да, но Заре ще ви разкажа малко по-късничко в отделно видео. А сега да пристъпим към темата на днешното и то е Goodbox. Днес ще направя ревю на една кутия, чийто бизнес модел ми е супер при сърце. Самата аз обмислях подобен бизнес преди години, но осъзнавам какъв невероятен времеви ресурс би ми изискал той и прецених, че искам по-скоро да си посветя времето му в други неща, но днес искам да разгледам други хора как са се справили в това отношение. Това е първата кутия, която разглеждам от много време насам. Тук тематиката е много по-конкретна, тя не е просто лайфстайл или не е просто бюти, а става дума за здравословни продукти. Първото, което аз виждам, че пекеджинг е доста приятен. Ари го прави това с лапички, да чувате косиора, надявам се не ви пречи. Пише, че е пакетиран с любов, без насилие над животните и че кутията е от 100% рециклирани материали. Супер! Да видим какво има вътре. Вътре изглежда така. Goodbox Summer Edition. Значи, да, това е интересен момент, че екипа беше във ваканция, лятна ваканция през юли и август и още юни месец видях, че следващата кутия щяла да бъде анонсирана чак септември месец, т.е. сега. А реално това е единствената кутия, която е за последните 3 месеца. Надявам се, че няма никакви хранителни продукти, защото щом се позиционират като био, веган, органични и натурални, едва ли имат дълъг срок на годност. Така че бих предположила, че вътре преобладава косметика. Пише от екипа на Goodbox и пожелаваме много приятни емоции, пътешествия, хубаво време, слънце, усмивки. Нека имате едно незабравимо лято и да се срещнем пак през септември. Супер! Надявам се я да се срещнем през септември. Стига да ми допадат нещата. Защо не? И вътре са изброени брандовете, които са включени. Първото, което виждаме е скраб за тяло на българския бранд Hashtag Body. И пише Meet Me in the Shower. Това е скраб с кафе за поддържане на здрава кожа, с цел да се намалят целулита, стриите, акнето и така. Сигурно и вие като мен във Facebook сте получавали неведнъж рекламките на Hashtag Body. Аз отдавна се чудя за какво става дума, дали наистина продукта заслужава, защото онлайн са успяли да вдигнат доста шум, браво за което, явно добър маркетинг. Така че нямам търпение да изпитаме върху себе си този продукт. За жалост има малко несъответствие. Тук пише, че това е продукт с дива мента, а на това лище пише, че е с краставица. Така или иначе целта на този продукт е да тонизира кожата или косата, т.е. той е мултифункционален. Пише, че също така може да се добавя към домашните маски за лице или за коса. И така, много любопитен продукт, може би някой път ще ми влезе в потреба. Следващият продукт е Hydra Aloe Vera. Хидратиращ крем 24 часов. Доста добър като състав. Прочетох го целия. И не виждам нищо от тези съставки, които се старая да избягвам. Виждам също така, че има EcoCert сертификат, който също е индикация за органичен произход на съставките. Въобще до това кремче наистина ще ми влезе в потреба за някое пътуване. Супер! Доволна съм. Ще го запазя със сигурност. Вау! Следващото нещо е масло от манго. И то чисто масло от манго, 100%-ово. Много съм доволна от този продукт. Даже не предполагах, че мога да го намеря. Мирише разкошно. Начин на употреба. Поставете парче масло от лънта си. Маслото от манго се топи при температурата на кожата. Можете да нанасяте върху лицето, косата и тялото. Продукт за външно приложение 100% натурален продукт. И също е българско производство, което обаче е странно, защото в България манго не расте. Пък пише производител, т.е. не вносител, дистрибутор или нещо подобно. Български бранд и ми самия производител е български бранд. Това е доста странно, но ако е истина и продукта е 100% масло от манго, това е вау. Мирише супер, ще пробвам наистина да го ползвам за тяло и може би ще се престраши за лицето някой път. Между другото, който от вас
използва 100% масла за лице, за хидратацията на лицето. Споделете ми, особено ако някой сте имали проблем с акне, интересуваме дали ви действа добре и дали да рискувам да нанасям този продукт на лицето. Следващият продукт е душ гел, който е с аромат на ванилия и цитруси. Виждам, че малко се е отворил. Тоест пекежинга явно има някакъв пропуск, който, разбира се, не е по вината на Good Box, самия производител, но да, яко са отцапани тук нещата, не знам дали си личи. Не е проблем, просто реших да отбележа, защото това е полезен фидбек и на самите Good Box, просто да проверяват партидите предварително. И пише, сладостта на ванилията и свежестта на лимон създават перфектната комбинация финес и енергия. Супер, нямам търпение да пробвам този продукт. Комбинацията между ванилия и лимон наистина ми звучи много любопитно. И мирише много добре. Този продукт е италианско производство и са цели 200 мл. Много, много добре. Значи до тук имаме доста продукти, които надвишават стойността на кутията. Така че до момента... Браво, супер! Следващия продукт е много любопитен, казва се Рускловен, специалист за здрави крака, с бодлив залез, див кестен и червена роза. Не мога да разбера какъв проблем таргетира този продукт, така че направо ще прочета. Дава тонус и еластичност на кожата и намалява чувството на тежест в долните крайници, особено в края на деня. Окей. И пише, че е без петрол, парабени, синтетика, парфюми и ГМО. Аз ще доказва, нямам този проблем, но се сещам за позната, която евентуално би се зарадвала на подобен продукт. Това, което една идея ме очудва, че пише, че този продукт не съдържа натриев лаурил сулфат и натриев лаурет сулфат. Значи това е супер, че не съдържа, обаче в гел за крака няма как да има подобни съставки. Това е съвсем ясно. Все едно си представете да поръчам, такъв пример ще ви дам, да поръчам кафе, нали, в някое заведение и да кажа, о, супер, в това кафе вътре няма диня. В смисъл, разбира се, че няма диня. В смисъл, това е вреда на нещата да няма диня в кафето, както е вреда на нещата в гел, който, нали, не трябва да се пени, да няма натриев лаурил сулфат, защото това са ПАВове, т.е. повърхностно активни вещества, които целят да има пяна. Съответно, производител не искал да има пяна, което е съвсем логично и не ги е сложил вътре, но не бива да се хвали с това нещо, поне аз като потребител не виждам никаква логика. Тук малко според мен производителя подценява аудиторията си, като изтъква такива неща като плюс. Те са съвсем логични. И последният продукт в кутията е Tannin Oil на Hashtag Body с диня. Увлажняваш слънцезащитен спрей, осигуряващ ефективна защита от вредното действие на слънчевите UV-UVB лъчи, водостойчива формула, без алергени, бързо пиещо масло, което не оставя следи. Добре, т.е. те пишат, че защитава от UV-UVB лъчи, обаче не пише с какви стойности. Това малко ме озадачава, честно казано. И тук също тази информация липсва. Т.е. има фактор, но какъв е фактора не е ясно. Не знам, може би аз нещо не разбирам. Пише също така, че освен в състава, понеже чета в момента състава, пише, че има 5 различни масла. И след това има ретинол. В принцип, хората, които ползват ретинол, не трябва да се излагат на слънце, докато тук ретинол е в състава. Не знам, този продукт малко ме озадачава. Ще почита за него повече онлайн. Надявам се да ми се разясни тази ситуация. Но ако пък вие сте го тествали или имате повече познание от мен по този въпрос, моля ви се да ме съветнете, защото нещо явно не разбирам момента. И пише също така, че трябва да се нанася 10-15 минути преди излагане на слънце и след всяко изпотяване или плуване. Тоест, този продукт казва, че има защита от слънцето, обаче не казва каква е защитата. И освен това има състава ретинол. Как така? Споделете ми, ако някой разбира повече от мен. И това е. Всичко разгледахме, което имаше в кутията. Мнението ми като цяло е... положително, благодарение на душ гела,
маслото с, от манго, този крем за лице и скраба за тяло. Другите три продукта не съм много убедена, че ще ползвам. Приятно изненадана съм, че екипа наистина се е постарал да включи много продукти и на общата стойност, която многократно надвишава цената на кутията. Тоест, със сигурност 200 лева са избити, ако трябва така говорим в цифри. Но дали пак ще поръчам? Не знам. Кажете ми вие какво мислите, получавали ли сте подобни кутии, поръчвали ли сте. Аз сега ви казвам чао и ще се видим в някои следващите видеа.